Здравейте! Днес ще бъде слънчево, ще духа слаб западен вятър. Максималните температури ще бъдат по-високи в сравнение с вчера и ще са между 27 и 32 градуса, на морския бряг от 25 до 28. Там също ще бъде слънчево днес с слаб вятър от запад-северо-запад, след обяд от юго-исток. Температурата на морската вода е от 21 до 28 градуса, но на места в северната половина от крайбрежието едва 10-12 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2 бала. В планините ще преобладава слънчево време, като вятърът и там ще отслабне, но по билата ще се задържи силен от северо-запад. А през почивните дни отново ни очаква слънчево време, температурите ще се повишават, но очакванията са да няма толкова екстремни стойности. Такава е прогнозата за времето. Останете с денят започва.